Какво ста хора? Аз съм CKG GameBG. Днес ще ви кажа, че почвам да снимам на лаптоп. В смисъл, да, на лаптоп. Снимам на Bandicam. Знам, че не е нещо известно, но защото OBS Studio нещо просто не ми работи. Не знам. Много лагва. Ако знаете как да се оправи, просто пишете в коментарите и аз ще видя, ще вляза просто в вашия там акаунт, ще се абонирам и ще се радвам да ми покажете как е. Много ще се радвам, хора. Ще ви направя много абонати. Action. Тя е препоръчена за компютър, защото на лаптопа по принцип клавишите са на F1 е без звук и то просто го прави без звук. В принцип не слага някакви глупости, ами просто се го прави без звук. Не е нещо. Затова трябва да си купа една клавиатура на компютър и просто да си я сложа. Така, следващото нещо, което искам да ви кажа е за игрите. Кажете ми някоя супер яка игра. Яка игра да е. Примерно някаква, да не е някаква супер голяма като GTA 5 или такива, и просто някаква игра като някаква с стрелби, някаква с превъртане, някаква с... не знам, семи едно просто. Каква ще е играта. Просто да е игра. Да, това исках да кажа. Надявам се да ви хареса клипа, ако е така, дайте палец нагоре, по-надолу слазте и натиснете абонирам се. Да, това беше от мен за вас.